Здравейте, добре дошли на днескашната лекция. Вие вече познавате Георги и Слави. Аз съм Павел. Имейл адресът ми, както виждате, Павел Ганов, clonbabele.bg. И днес ще ви запозная с темата линейни структури от данни. Първо, какво бихме могли да кажем за самите структури от данни? Какво е една структура от данни? Структурата от данни е специфичен начин за съхраняване и организиране на данните в компютъра с цел да могат да бъдат ползвани ефективно. Като програмисти доста често ще се налага да се борят с различни проблеми, които включват обработката на някакви данни, множество от обекти. Един от най-важните номера в програмирането е при разрешаването на проблема, преди това да сте успели да разберете какъв тип от данни ще ви трябва и каква структура може да го, как да го кажем, опакова, да го рапне. Какви типове от данни вие познавате и сте сблъсквали? С масиви? Да. Списъци. А каква е разликата между масиви и списъци? В какъв? В матричен. Значи сте се сблъсквали до сега с масивите и сте ги имали вече на лекции. Добре, това е. Добре, това е много добре. Днескашната тема, както казахме, ще е за линейните структури. Но какви други структури съществуват, които в случая само ще ги споменем? Други структури са, например, дървовидните структури. Или както аз предпочитам да ги наричам, разклонените структури от данни. Друг вид структури от данни са хеш таблиците, също така известни като мапове или речници. И другия най-основен вид, това са множествата, или на английски, както се казва, сет. Но днескашният урок е за линейните структури от данни, които са абстракции на различните видове, редове, последователности и други, взети от реалния свят. Какви са линейните структури от данни? Какви да ги изборим? Основните, които занимаваме днеска, са списъкът и така наречените стек и опашка. Първо, какво бихме могли да кажем за списъка? Разпознават се два вида списъци, или поне с тях ще занимаваме днеска, с едносвързания списък или свързан списък, както ще се обръщаме към него, и двойно свързания списък. Какво представлява свързания списък? Ами това е множество от еднакви обекти, които съдържат в себе си, всеки елемент съдържа в себе си своята стойност и един указател към следващия обект след него в множеството. Докато при двойно свързан списък може да се сети, че става дума за два указателя. Един за предишния и един за следващия елемент в списъка. Първо, нека говорим за едносвързания списък. Това е линейна структура, която съдържа поредица от елементи. Всеки елемент съдържа стойността си и указател към следващия елемент или нил, ако няма такъв. Всеки списък започва, има начало и бива отбелязан с един указател, който ще наричаме head. А краят ние за по-голяма лекота ще го запомним като tail. Още един указател. Съществуват два начина на реализиране. Единият е статичен, другият е динамичен. За статичния, както каза колегата по-рано, сте учили за масиви. Този списък съдържа в себе си един масив с някаква зададена начална стойност за брой елементи, които има. И когато стигнем до краят и го напълним с прекалено много елементи вече, тогава при нужда този капацитет се увеличава. Това е статичната реализация. Динамичната реализация, на която ще обърнем малко повече внимание, е динамичният начин, в който се създава един обект и към който се прибавят останалите, като се навързват в нещо като герданче, където всяко едно камъче е свързано със следващото
като го показват, нали, има указател към него, това е следващото камъче от този гердан. Основните методи, които би декларирал една структура от тип списък, това са изборени, като първи, един от най-често използване, това е add метода, с който се добавят нови елементи. Също така можем да искаме да добавим елемент не в края, защото add, трябва да спомена, че добавя в края на списъка, след последния. Може да се наложи да добавим обект и по средата на списъка или на някаква позиция. За това се намесва методът insert, който ни показваме след коя позиция искаме и самия обект. След това идва методът clear. Той изтива всички елементи на списъка, както казва име. Следващият метод, той неговия резултат е истина или неистина и служи за проверяване дали елемент се съдържа в списъка. Нарича се contains. Следващият метод, който бива деклариран в абстрактния списък, ако може така да го наречем, е remove. Той премахва определен елемент, като взема за аргумент на елемента, който бихме искали да махнем. След това може би не искаме да махнем точно определен елемент, ами искаме да махнем някой елемент на дадената позиция. Това ще е remove at, на който подаваме индексът на позицията от списъка, в която искаме да махнем даден елемент. След това имаме методът за връщане на позицията на някой търсен от нас елемент. Този метод се нарича index_of и на него се подава самия обект, който искаме да намерим, дали въобще се съдържа в нашия списък. И това ще е индексатора this с квадратни скобки int. И това доста напомня, тези квадратни скобки доста напомнят на масивите, нали? Това е индексатор, който позволява достъп на елементите до дадена позиция. И тук можем да видим една доста обща представа за един едносвързан списък. Както видите, това е head елементът, той е най-първият, който при създаване и при опит да бъде добавен нов елемент към празния списък, ще създаде първо него. При втория опит за създаване на елемент, да добавяне на елемент в списъка, ще бъде създаден нов и ще бъде към него насочен next указателят на предишния от елементите в списъка. И така по този начин се добавят всички останали елементи, като последният добавен в края винаги ще сочи към нов. И така, тук пише една голяма демо, предполагам сега е момента да ви покажа класът, който съм си избрал за демонстрацията. Малко ще приближим. Класът ще се казва Dynamic List. Само да видя ако не беше последният използване на метод. Коментирам, за да мога да използвам другия. Така, какво ми трябва за демото за динамичния списък? Нашият клас ще се казва Dynamic List. Това е динамичен списък и неговата реализация. Като nested клас, това ще рече клас, който е дефиниран в текущия публичен клас, си декларирам класът node, който ще представлява един обект от нашия списък, един от елементите. Както по-рано казах, всеки елемент в нашия списък си има своята стойност. Това ще бъде от тип Object. Щом ще е от тип Object, това означава, че на нейно място може да сложим число, string или някой друг от вече познатите вид типове. Също така трябва да съдържаме указателя next, който да сочи отново към същия клас, защото имаме първият
имаме указателен X, който сочи към същия такъв елемент. Тук сме сложили и няколко гетъра и сетъра, за да ни е по-лесно да работим с тях. Това е добра практика. Самите полета са private и им слагаме техните гетъри и сетъри. Трябва ни един конструктор за нашия елемент от масив, към който добавяме съответната стойност, която искаме да сложим в дадения обект от масива, а не от масива от списъка. Прощайте, мен няма да се обърквам с тези неща. И му подаваме кой всъщност е предишния пред него. В този случай винаги ще трябва да добавяме последният елемент от списъка, за да може този, който създаваме в момента с тази стойност, да стане този последен. Инициализираме полето елемент, което е стойността на нашия елемент, и казваме, че следващия му елемент, казвам, че на предишният, неговият следващ, не вече ние последният елемент от списъка. Пак ще го покажа. Ако този е бил до сега последният и създаваме този, казваме, че на този неговия следващ вече сочи към този. Ето е тази стрелкичка създаване. Също така, може да се окаже, че това е първият. И затова сме се създали още един конструктор, който има само стойността му и за метата му казваме, че той няма привяз. Това са двата най-важни указателя в нашия динамичен списък. Това са head, който ще показва началото, и tail, който е опашката на нашия списък. Това е, разбира се, нашия конструктор, който използваме за създаване на абсолютно празен списък, за който имаме, че и дължината му е 0. И започваме с първо дефинициите на нашите методи, на които желаете ще върна. Първият, който ни трябва, е методът за добавяне на елемент. Това е нашият метод. Към нашия списък искаме да прибавим даден елемент. Какво правим? Първо проверяваме дали заглавният указател на нашия списък е празен. Ако той е празен, имаме празен списък, затова нека създадем един нов елемент и да кажем, че всъщност крайният елемент от списъкът ни е и също така началният. Това се случва само веднъж при започването на пълнене на списъка с елементи и следващия случай, когато вече самия ни списък не е празен, влизаме в else-ът на тази проверка. Тогава имаме непразен списък и използваме другият конструктор, с който създаваме нов елемент, създадената стойност, която сме искали да създадем item, и му показваме кой е всъщност в моменташният последен елемент от списъка. След това, след като сме го създали, казваме, че новият ни елемент става последният. Те, от английски означава пашка. И в двата случая, когато създаваме нов елемент към списъка и добавяме по-правилната дума, броят на елементите в списъка се увеличава. По този начин, с многократно извикване на add, ние успяваме да създадем стотици и от повече елементи в един масив. По-нататък в днешната лекция ще видим дали това е добра идея, зависимост, дали ще се ползва статичната имплементация на едносвързан списък или динамичната. Следващият метод, който ни трябва за нашия списък, е insert. Той вече е малко по-сложен, защото за него ни трябва индекс, на която позиция да добавим
някъде по-надолу. Find. Не би съм изпуснал да го реализирам този? Find. Не. Find. Вижте. Явно съм изпуснал да реализирам и по-точно имплементирам един от методите, които съм се наумил, че трябва да са много важни за нашия списък. Явно нашия списък ще може да добавим само елемент в края. Не по-малко интересен е моментът с методът remove. Този метод remove в момента, който ви показвам, служи за премахване на даден елемент на дадена позиция. Разбира се, предполагам, предишната лекция ли била за exception и изключения или? Да. Чудесно. Предишната лекция била за изключения, така че тези два реда би трябвало да са достатъчно познати. Ако се окаже, че в нашия списък, използвайки методът add, сме добавили 10 елемента, но в крайна сметка искам да изтрием 13 или 14, след тази проверка алармираме потребителят, че е въвел невалиден индекс. Такъв елемент просто няма и няма как да го извадим от там. Следващата ни задача, която искаме при изтриването на елемент от даден индекс, от дадена позиция, е да го намерим. Приемаме, че текущият индекс е нулевият, защото започнем от началото. Както и текущия възел на нашия списък, текущото камъче от герданчето е първият. Също така казваме, си декларираме един prev node, който ще рече previous node, предния пред текущия, който при нулевата позиция е 0. След това започваме търсенето. И то може да продължи, докато текущият индекс е по-малък от търсеният индекс. Защото ако надвиши това число, просто сме го изпуснали и не можем да го намерим. При първата итерация на нашия цикъл, previous node, предишния възел, присвоява стойността на текущия, а текущият се премества с едно нататък. Виждате ли, представяте ли си го? Текущият става равен на следващия на текущия. Да се върнем на картинката. Текущият че не мога да рисувам тук. Къде е мишката? Контрол 2. Контрол 2. Рисувай. Ето тук. Имаме още един указател. Това е текущият указател. При първата итерация предишният, който ще бъде тази чертичка, ще стане текущият, в случая първият, а текущият, указателят текущия ще сочи там, където сочи ето е тази стрелкичка. Следователно, този ще се измести ето е тук. И както си казват имената им, пак се случва, не? И както казват имената им, предишният и текущият се опитват да се догонят. И отново увеличаваме самия индекс, който при условие, че се изравни вече с индекса, който ние търсим, означава, че ето е този указател, е точно този елемент, който на нас не трябва. Нека да го премахнем. Що ще го премахваме? Броят на елементите в списъкът ни, с който работим в момента, трябва да бъде намален. Ако в случая е станал 0 или си реч сме махнали последният от елементите в списъка,
то това означава, че началото на списъкът трябва да сочи към нищо, към null. В противен случай, ако previous node, това е предният, който в случая преди текущия е null, това означава, че сегашният елемент, следващият му, той е новият първоначален. Защото, може да се върна на картинката, защото ако сме искали да махнем този на нулева позиция, неговият следващ, в случая неговата стрелкичка, която сочи към next, този трябва да стане новият ни head. По този начин този бива забравен до края на действието на метода, когато за него ще се погрижат други компоненти на .NET платформата и ще бъде изтрит. Ако в случая, когато сме тук, се окаже, че искаме да махнем първоначалния елемент, не е нашия случай, искаме да махнем някои по-нататъчните елементи, на предишният, неговият next, прескача current node и започва да сочи към неговия next. В случая, ако искаме да махнем ето е този, на предишния, който ето е тук, неговата стрелкичка се измества и започва да сочи на този, който искаме да махнем, където сочи неговата стрелкичка. И по този начин създаваме прескачането от предишния към следващия. И по този начин, ето е този, който в момента дозаграждам, въобще изчезва. След това, разбира се, трябва да намерим все още ли държим в указателя tail най-последния елемент. Ако в случая head е различен от null, това означава, че все още в нашия списък имаме елементи, не сме премахнали първият и единствен и последния. Започваме, като му казваме на тази временна променлива last елемент, че е равна на първият ни елемент, който се пази в head винаги. Отново с цикъл while, докато все още имаме следващ след последния е различно от null, докато все още има последния има някакъв следващ, последният предполагаем елемент става следващия на себе си. Когато той започне да няма, когато next се окаже null, последният елемент си остава такъв и го присвояваме като стойност на указателя tail, нашата опашка. След като сме намерили самия current node, който между другото пазим все още, ние можем да го върнем, ако потребителя го поиска, да му върнем стойността. Ето нашият метод връща тип object, което е реално и стойността на елемента от нашия списък. След това да караме методично. Обяснихме какво прави remove. Сега следващият метод, който ще обясним, е remove, само че не ремуваме на дадена позиция, а ще ремуваме определен елемент по неговата стойност. Първо трябва да намерим този елемент, отново както и в предния метод, и ще си броим, ще си направим един индекс. Отново ще се дефинираме текущ възел, който ще представлява началния, и един, който върви винаги едно назад след него. След това, как сме реализираме самото търсене, докато текущият нод е различен от null. Сами се сещат и ако head, ако списъкът ни е празен и head е null,
тогава и текущия ни възел ще бъде 0, което означава, че ще пропуснем цялото търсене и няма да влезем в този списък, в този цикъл. Но при условие, че списъкът не е празен, какво трябва да направим? Правим проверка дали да прекъснем с цел намерили сме желаният от нас елемент. Как става? Когато на текущият елемент неговата стойност е еднаква с желаната от нас стойност. И всъщност тази стойност е различна отново. Тук естествено съм добавил и още проверки. Ако в случая това, което търсим, ако е 0, тогава няма смисъл да продължаваме и отново ще излизаме от цикъл. Но с всяка итерация правим отново същото упражнение, както в другият метод за премахване на елементи. Предишният възел става сегашният, а сегашният става своя следващ. И увеличаваме индекса с 1. И това го правим, както казвам, докато елемента на текущият възел не е еднакъв с търсения от нас. След като излезем от цикъла с командата break, вие всъщност, щом сте работили с масиви, със сигурност сте взели всички особености на циклите, нали? Чудесно. Следователно знаете какво означава командата break. Тогава в текущият възел сме запазили стойността на търсене от нас за премахване. Ако в случая това вече е различно от 0, това означава, че сме намерили такъв в нашия списък и трябва да го премахваме. Отново, щом премахваме, броят на елементите намаля с 1. Ако броят е 0, това означава, че се махаме последният. Ако предишният не се е променил и също е 0, това означава, че се опитваме да махнем първият. Затова първият става следващия на желание да бъде премахнат от нас. И ако въобще нито на тези ситуации, тогава на предишния неговата стрелкичка на тази картинка отново сочи към прескачайки текущият. След това отново правим гимнастиката, малката гимнастика за определянето на дали не сме изтрили случайно последният елемент и да дадем нова стойност на указателя T, който винаги трябва да следи къде е последният елемент в нашия списък. И понеже нашият метод връща като стойност някакво число, връща индексът на елемента или минус 1, ако не съществува, ето тук връщаме текущия индекс, който сме увеличавали с търсене. Ако в случая не сме намерили нашия възел, който искаме да премахнем, връщаме минус 1. Елементът го няма намерен в списъка. Това беше третият от методите, които един списък динамичен трябва да изпълнява. Следващият метод, който сме идеализирали тук, се нарича index_up. Той търси за даден елемент в списъка. По аргумент стойността на съответния елемент, който търси. Тук ще следват декларациите на две промени, които ще ни трябват. На текущият, защото ще го обхождам с даден указател, това е така наречен current, който като първоначална стойност решаваме да бъде head. Все пак ще започнем от началото. Ние да искаме от края не може да започнем, защото нямаме така желаната от нас обратна връзка към предишния елемент. И това current, текущия, от който ще започнем търсенето, е head указател. Индексът, който ще върнем накрая, почвайки от head, трябва да бъде респективно 0. С цикъл while отново обикаляме списъкът
като във всяка една итерация current указателят представлява даден елемент от списъка. И това се случва, итерираме, докато случайно не излезем от списъка, а това ще стане, ако current вече е излязъл след последния и едно. Чуете се къде го променя, ето е тук. Със всяка една стъпка текущият възел става следващия на себе си. По този начин вървим на следващия, докато не излезем от самия списък. Отново правим проверката дали на текущият елемент, който не го знаем докъде е стигнал при изпълнението на цикъла, случайно не се изравни с търсената от нас стойност. Когато това се случи, ние искаме да върнем на извикалия метода самия индекс, който всеки път увеличава при несполука да намерим желания от нас елемент. В случай, че този цикъл премине целият и стигне до условието текущият да изляза от списъка, тогава връщаме -1, което ще бъде реално проверката дали даденият елемент го има в списъка. Добре. Следващият доста лесен за имплементиране метод, защото вече го имаме желаната от нас функционалност описана в предишния, е да проверим дали даден елемент се съдържа в нашия списък. Ако имаме един списък с 10 елемента, ще пуснем предишния метод, описан по-горе, index_of, и ще запишем стойността на позицията, където се среща този елемент в тази променлива индекс. Естествено, не можем да имаме отрицателен индекс, освен ако не е -1, което означава, че този елемент просто не е бил намерен. Тогава с това сравнение, което тази операция ще върне булев отговор, недавно. Ако е различно от -1, значи да е някъде между 0 и 9 елемент. Следователно, found променливата ще бъде true. Ако в случая обаче се окаже, че е равно на -1 и че не сме го намерили, тогава това ще върне false и крайният резултат, който ще бъде върнат на извикалия метода, е false. И последните от нещата, които трябва да поддържа един динамичен списък, отново казвам къстен динамичен списък, защото след като се занимавам с този Dynamic List клас, ще погледнем какво ни предлага .NET и C# като готови решения за нашите проблеми. Този вид гетъри и сетъри използват индексирането. Квадратната скобка, като се едно масив. Като това се подава като аргумент. Ако самият индекс, който се опитваме да извлечем, е по-голям от реалния брой или по-малък от 0, просто такъв индекс няма. Затова е по-добре да бъде хвърлено изключението и да бъде преустановено работата на метода. Ще ни трябва, понеже искаме да вземем стойността, ще ни трябва един възел, който да сочи към началния. След това с цикъл for, който ще се повтори точно толкова пъти, който елемент търсим, текущият ще става следващия след себе си и ще отхожда самия списък до момента, в който не стигнем желания от нас индекс. След това връщаме стойността на този елемент. Същото важи и за set property на this. Отново проверяваме проверката за индекс, дали е допустима стойността от индекса, дали случайно не е
по-голяма от броя на елементите или по-малка от 0. Отново изброяваме, за да стигнем до правилния възел. И след като стигнем, сетваме стойността, която сме избрали на този елемент. Естествено, един сетър за броя на елементите в нашия списък. Getter. Да, getter, извинявай, благодаря, че ме поправи. Тук е моят main метод. Сега ще го разкоментирам, за да проведем малко наглед как работят нещата. Само да погледнем да съм оставил някой друг да разкоментирам. То ще кажа. Така, какво правим тук? Създаваме си един обект от нашата къстъм структура от данни, наречена динамичен списък, Dynamic List, и използваме написаните от нас обекти. Написаните от нас методи. Ще добавим 4 стринга, 4 думички към нашия списък, който ще кръстим Shopping List. Списък с нещата, които трябва да вземем, примерно ако отидем до магазина. Искам да вземем мляко, мед, маслини и бира. След това тестваме дали ще сработи премахването на стрингът маслини. Ако до тук сме работили правилно, след изпълнението на този метод, списъкът ни с покупки трябва да остане с един по-малко, в случая без маслинките, и да имаме само мляко, мед и бира. Естествено, нещо ще си проверим какво е. Нека да го отворим сега. Няма да сработи, ако не си добавя Control F5 и ще сработи. Пусни го с Control F5 и нямаш нужда от Console Reader. Интересно. Не съм ли чул тази атака. Така, както видяхте, ние добавихме млякото, медът, маслините и бирата и след това премахнахме маслините и оставяме с млякото, медът и бирата. След това използваме методът, който сме написали contains. Той проверяваше дали даден елемент се намира в нашия списък. В случая, както виждате, добавили сме млякото, меда и бирата, маслините са изгорели вече заради този ред. Какво ще стане, ако махнем бирата, освен че сме много тъжни? Ще се намали броя на самите елементи в списъка. Или нещо друго искаш да попиташ? Не, това. Да го видим като пример. Искаш да махнем бирата? Да, по принцип не биха махнал, ама. Нека махнем бирата. Сега предположете какъв ще бъде дадения резултат. С какво? Мляко, мед и маслини. Нека да видим дали са мляко, мед и маслини. Точно така. Махнахме бирата, тя вече не е в списък. Лоша работа. Да. Ще има тъжни хора. След това искаме да проверим дали се махнем бирата и оставаме само с мляко, маслини и мед. Искаме да проверим дали искаме да купим хляб. Дали трябва да купим хляб. Не искаме, защото е после лошо. Проверяваме с метода, който сме си написали contains. И слагаме като аргумент bread. Нека проверим дали в нашия списък се съдържа покупката хляб.
Do we have to buy bread? False. Не. Значи не трябва. Това означава, че той го няма в този списък. Ако го попитаме, кажете нещо друго, да не е кратко. Сирени. Cheese. Аз заедно, че няма да има, защото въобще не съм добавил никакъв. Отново. Както видите, false. А ако искаме да поговорим за нещо, което със сигурно знам, че е вътре, в случая медът, би трябвало нашият метод да върне true. Така ли? Да, тук пише дали трябва да купим хляб, но всъщност в кода видяхте, че става дума за мед. Нека да променя и ето тук, че да не показваме лошо съобщение, че потребителите и клиентите никак не са кефи. И ето за това използваме променливи. Така е. Do we have to buy honey? True. Трябва да купим мед. А какво става, ако променим и сложим малко х? Дали ще го има? На какво залагате? Ще го има ли? Защо? Защото? Да, защото това всъщност е съвсем различен стринг с малкото х от мед с голямото х. Точно така. Нека го видим. Точно така. Нямаме мед, защото съм го написал неграмотно с малко х. Така, някакви въпроси като цяло върху нашата реализация на динамичен списък. Имате ли? Но сега малко ще изкоча така. Какви от вашето Сафан го прави, аз не изкоча. Така. Добре, това беше нашата реализация на динамичен списък. Нека отново си закоментирам, да не ми стават колизии. Принципно, нали можем, когато треним по обекти, когато треним по индекс, самото цикълче, самите редове код, където да се извършва реалното прескачане на изтрите елементи, да се го делим в отделен правилен метод и просто в двата метода да го викаме. Да, разбира се, това е идейно, но аз като съм го писал по-отделно, за да може да се вика цяла алгоритъм, но иначе искаш да кажеш, ето е тази част. Главно е тези операции, трите, зависимост. Защото, както ти правилно отбеляза, освен в remove, я имам в те са два remove, значи отгоре. И имам в този remove, което е повтарящ се код, който показва принцип, че човекът не си знае точно как да си организира нещата. Но това е гледна точка на код. Но в случая да, ти си прав, по-правилно е да се повтарящ се код да се изнесе от елемент. Кой принцип спазваме по този начин? Drive. Don't repeat yourself. Така. Чудесно. Това беше нашата къстъм имплементация на динамичен списък. Как влизахме в слайд? Shift F5? Shift беше. Cool. Нека видим някои от готовите имплементации, които ни предлагат Microsoft с .NET. Това е класът list.t, като те пускат спът на елементите, които ще се съдържат в списъка. За този клас можем да кажем, че е реализиран с масив, т.е. статичен.
което ще рече, че вътре имаме един масив с зададен начален капацитет, при който, съжалявам, че в момента нямам картинка да ви го покажа, бих рисувал дъската, но нищо няма се вижда. Нарисувай сега там. Няма да се получи, ама... Къде бихме го да нарисувам? С Ctrl 2 и драскаш по една. Да. Не. Така, ако приемем, че разполагаме с един масив с капацитет, все още не знам колко ще се получат. Вие кажете колко? 3, 7. В началото този масив, този клас, като му се инстанцира негов обект, масивът в този обект е празен и с нула дължина. При опит да бъде добавен нов елемент, като капацитет на масива, той се разширява и капацитетът му става 2, като добавяме 1. По този начин имаме един буфер. При опит да бъде добавен нов елемент, ето тук, капацитетът все още си е 2. Още не сме се да запълним следващите, но при опит да бъде добавен още един елемент, тогава капацитетът се удвоява и се добавя елементът тук. И това се случва всеки път при добавяне, при нужда, при запълнен буфер, свободен буфер, в който да слагаме елементи, масивът се удвоява. Да. До момента, в който ще бъде трудно да го запълниш. Но за този масив, отдолу съм ви извадил, за този масив, за този клас лист, това те срещали сте го за шаблоните класове? Вземали ли сте го при вас или? Не сме говорили. В тези триъгълни скобки можем да сложим всеки един тип, който се сетим в C#. В случая, ето тук съм си декларирал integer list, int list, който е клас, представляващ списък, съдържащ integer променливи. Какво можем да кажем за този клас допълнително? Един мой съвет, този клас да се използва, когато не очаквате често вмъкване и премахване на елементи. Защото, както казах по-рано, не е добра практика да се раздува много, но ако става дума за малко наброй елементи, понеже работим с масив, търсенето не включва обхождане на всеки един елемент в списъка, а работим с индекси директно и бързо. В случая този клас е, както казвам, по-удобно да се използва, когато очаквате да добавяте нови елементи в края или ползвате елементите по индекс. Трябваше да продължа със следващия слайд. Следващия списък, не следващия, другият списък, който ни занимава днес, който няма да не обръщам чак толкова внимание, макар че доста по-често ползван и доста по-удобен. Това е двойно свързания списък, където всеки елемент съдържа, освен своята стойност, който е до свързания, и два указателя. Един за следващия и един за предишния елемент в списъка. Ако такъв има, ако няма, 0 е стойността на указателя на следващия или предишния. По такъв начин може както да се направят и също така често ползваните циклични списъци, като на последният, негов следващ се окаже първият. Ето е тази стрелка, вместо да е 1, и идва и сочи към първият. А на първият, неговият предходен, който не съществува, все пак не е първи,
неговата стрелкичка идва и сочи към последния. По този начин получаваме цикличния списък. В C# динамичната реализация на двойно свързан списък идва с благодарение на класът linked list, който отново може да му определим какъв тип да са елементите. В случая това е integer, съм избрал отново. Разликата му с предишния клас, който коментирахме, list добавяме по-бързо на произволно място в списъка. Търсенето на елемент е по-бавна операция, трябва да се коригира, заради самото обхождане. И изтриването на елемент е по-бавна операция, защото включва по-горе споменато търсене. Предполагам, тук ще възникне някакъв въпрос. Имате ли въпроси или? Да? Аз искам да питам, какъв е върху който е изграден този списък? Защото е динамичен, очевидно не е масив. Не е масив. Върху какво е изграден? Отново както казах, от демото, преди малко, което показвах, по подобен начин. Но всъщност аз не съм чак такъв експерт, че да познавам добре библиотеките на C# и техния код, просто съм свикнал да го използвам. Но за него, тъй като казвам, че е динамично имплементиран, става дума за елементи, които сочат към следващия и към предишния. Двойно свързан списък, динамично. Аз предположих, че ще заинтересуват защо. Някой може да обясни защо добавянето е по-бързо на произволно място в списъка. Като става дума за динамичен и отново трябва да търсим това място. Защо да е по-бавно? Да, предположих. Според мен добавянето е по-бързо на произволно място, защото когато намерим съответния елемент, работата с индексите, указателите е с константна скорост. Тоест не трябва просто да променим стойността на няколко указателя, няма нужда да изместваме останалите елементи с един нататък, както когато презентацията е с масив. А при масив какво бави в случая? Защо с масив реализацията да е по-бавна? Бави факта, че трябва да изместим всички елементи до края с едно място. Точно така, защото масивът е статична менлива и към нея не могат да бъдат добавени тук така неща. Трябва да бъде създаден нов масив, към който всъщност това е в случай, че няма буфер и в някои по-стари имплементации, но в случая това, което ти казваш, да, тези, които са след даден индекс, трябва да бъдат преместени надясно и по този начин освободи от си място да се сложи нашият елемент, който желаем. Докато при динамичния просто трябва да използваме адресните операции, да стигнем до желаното от нас място и да направим две предполагам, с колко пренасочване на указатели можем да го направим. Като на предишният, next му, сочи към този, който искам да добавям и на този, който искам да добавя неговия next. 4 ще са. Предишния към... Предишният трябва да сочи към Като изключваме това. Предишния към новия, следващия към стадия. новия към предишния, за да стане двойно свързан. Да, забравихме и previous. Да. Значи, ако това е елемента, искаме да го добавим тук, какво трябва да направим? Трябва да го добавим след този. Ние сме намерили около този, искаме да го добавим след него. Какво правим в случая? Казваме на този, че next му сочи, където сочи е тази стрелка,
априлия се насоча към този. Моля да ме извините за ужасните стрелкички. И след това на този, неговият next е тази му стрелка е пренасочена насам, на неговия next и до тук. И така направихме една доста грозна картинка, която за беда е вярна. Точно така 4 операции трябва да бъдат, 4 стрелки трябва да бъдат насочени. Докато при статичната имплементация тогава трябва всеки един да бъде преместен на там. И този, който прави много операции, в зависимост от колко елемента всъщност имаме, но това е по-бавно. Кое? Да, ако добавяме към крайната, ще стане по-бързо, но ако добавяме на втора или трета позиция от масив, който има 200 елемента, ще стане малко по-бавно, макар че ние като човеци едва ще го усетим. Въпросът е принципен и на добри практики. Така казахме какви са разликите с статичната имплементация на несвързания списък. Момент, да стигнем тук. Подготвил съм малко примерчета за двата класа. За лист, всъщност да, за лист. Само за него. Тук да разкоментирам само метода. За какво е да реч? В мен метода кофти думичка съм забравил за променливата си. Нето е кръстен, между ми трудно да измислям, че е кръстен просто списък. Естествено ще трябва да променя мястото на името и на едно място. Какъв е правилният начин да се направи това преименуване? Има и по-правилен. Контролера, за да ви излезе rename менюто и спишете там нещата. Тук не можеш? От рефактор. От рефактор? Да, rename. Или F2. Да, F2. Между другото, интересен факт. F2? Аз ще направя нещо, което ми е любимо и ще направя някой друг език. В Visual Basic, когато сте под Visual Basic контекст в Visual Studio, нямате фактор меню. В смисъл, в Visual Basic не е предвидено да очевидно да вадите методи или да се преименувате променливи. Нали, единственият извод, който аз мога да си направя, е, че Visual Basic е идиот. Той не е нов извод. Все още се ползва доста на запад. Да. Това е променен факта, че е идиот. Аз за последно имах сблъсък с Visual Basic, макар че не съм Basic програмист, когато трябваше да разширявам апликейшените на Office пакета. Богу, имам чувство, че изцяло MS Office е писан на Basic. Най-вероятно се прави. Това е целия, но по-голямата част сякаш. Не беше много хепи, ама какво се прави? Този клас, който съм си декларирал тук, се казва list.t demo. Това T съм го сложил заради идеята, че мога да си сложа какъвто тип си пожелая. В случая ще работи с числа. И ще извикам един метод, който съм си кръстил get. Добре, няма T. Явно отново съм допуснал. Ето сега ще използвам F2. Както каза Георги, get. Да видим какви други опции имаме, search and comments, не ми трябва, search and strings, това не трябва, това е всичко, което ми трябва. Ето, тук ми показва и другите места, където се среща. Ние искаме да променим ето това и стигаме до място, където всъщност е деклариран и ме пита дали иска там да го променя. Да кажем apply и в момента както тук, така и тук. След префакторирането, методът ни е с еднакви имена и преименувам във всичките му случаи, когато се среща. Какво прави този get елемент, освен че не върви някакъв списък с неща? Имаме два параметъра. Кръстил съм ги start и end.
нашият метод getElems взема елементите, които са кратни на 3 в избрания от нас range. Ако сме го извикали, както всъщност сме направили с 200 и 300, ще обходим числата от 200 до 300 и ще напълним в нашия списък тези, които се делят на 3. Кратните на 3. Нека първо ще създадем да декорираме на помощна променлива лист и да инициализираме с този обект. В момента имаме един абсолютно празен лист. С цикъл for обхождаме от start до end, което ще мине 300 пъти и проверяваме дали числото се дели на 3. И остатъкът от него е 0. Ако в случая това означава, че е кратно, ако е кратно, го добавяме с методът, който има класът list, методът add. Това се повтаря колкото кратно пъти се намери такова число, което да е кратно на 3. И след като сме напълнили този списък с тези числа, го връщаме ето тук и вече в този лист съдържаме списък от числата, които са кратни на 3. С цикъл for each ще обходим всичките елементи от списъка. Това е доста удобно за тези класове в C#, като list, като linked list, като query, като queue и като step, които ще разгледаме след малко. Те са така наречените интернационални класове, с които лесно могат да бъдат обхождани с цикъл for each. Нека да видим кои са числата от 200 до 300, които са кратни на 3, изписвайки ги на конзола. Така, ето ги и числата, които започвайки от 200. 200 очевидно не е кратно на 3, но 201 е, следващото 204 и така до 300 включително. Искаме се ето тук да сложим точка на прекъсване и да видим какво се случва с нашия списък. Така, като виждаме променилите start и end, вие не виждате, start и end са 200 и 300. Числото num, което все още е 0, всъщност не би трябва да е 0, трябва да е 0, но тъй като int в случая е примитива, но няма да намерим лесно. Да влезем навътре. Първата ни проверка е с числото num равно 200. Ето определение на 3 не е кратно, така че при процент, че 3 резултатът не е 0, ами е 2. И няма да влезем в добавянето на това число в списъка. Да продължим. При num 201. Да видим какво ще се случи сега. Ще влезем при добавянето, още няма да го направим, нека разгледаме какво имаме в нашия списък. Но в него нямаме нищо. Капацитет 0, брой 0. След добавянето, какво ще се случи? Виждаме, че имаме на брой един елемент, който трябва да е 201. Ето го. И капацитета явно не е 2, както съм се по-рано, не се увеличава и става 4, а броят на вкараните вече елементи е 1.
добавихме 204, добавихме 207. Вече ги имаме 3 елемента. Нека да видим колко е капацитета. Все още е 4, все още сме оцелили нуждата, кога да увеличим капацитета на масивът, който е отдолу и имплементира нашия списък. Добавихме и следващо 210, тук що добавихме и 213. Тук що го добавихме. Вече имаме 5 елемента. Преди малко имахме капацитет 4. Това означава, че в момента сме имали капацитета колко е сега. Капацитетът в момента е 8. Отвоил се. По този начин, този масив, който винаги остава един буфер от няколко елемента, които да допълваме и при нужда, когато ще надвишим възможности на този масив, ще създадем по-голям масив, който отново да имаме такъв буфер, който да ни служи за добавяне на елементи. Така. Да, благодаря, че го показахте. Ето отново да видите. Това е нашият резултат от търсенето на числата от 200 до 300. Видяхте как се държи класът лист. Други за linked list май не съм правил, не съм. Да продължим с следващите структури от данни, които сме предвидели за днес. Така. Степ. Доста популярен, също така известен с названието си последният влязъл първо излиза. Всъщност с такова поведение самата структура и на съкръщението LIFO, което много хора са чували. Каква е идеята? Че при празен стек, добавяйки един елемент, да окръстим първия, при добавянето му и след това при добавяне на втори елемент, следващия, който има право да излезе, е втория. Някакви въпроси тук. Разбирате ли каква е идеята? Последният влязъл първо излиза. Чудесно. При него също има няколко начини за реализиране. Статичен и динамичен. Случаят, класът, който ще му обърнем внимание, казва се stack и отново имаме право да избираме какъв да е типът му, е статична имплементация, в която ползва масив, като масивът се преразмерява по необходимост, както случаят с класът list. Това е декларацията на един обект от тип stack, а това тук са нужните за методи, които се поддържат от този клас. В случая имаме push, който добавя нов елемент на върха на стека или на дъното, ако е празен, pop, който връща най-горния елемент, като го премахва от стека, но ако искаме просто да разберем кой е най-горният и не искаме да го махаме, по-добрия вариант е да се използва методът peak. Той връща най-горният елемент, без да го ремахва. Count, това е по-просто, което връща броя на елементите в стека, който се пази в отделно фонемно предполагане. Методът clear премахва всички елементи в стека, а методът contains с аргумент даден обект проверява дали този обект се съдържа в стека. Също така, програмистите от Microsoft са ни дали методът toArray, който връща масив, съдържащ елементите от стека. За него можем да покажем следното. Това е задачката с скобките. Каква е идеята? Декларираме си... Голям. Извинете, не се усетих, че не виждате. Декларираме си един стринг, който представлява някакъв произволен полином. Полиномите
имаме отварящи и затварящи скобки. Идеята на тази задача е да определим дали имаме правилен брой затварящи и правилен брой отварящи, както също следим и за последователността им. Така. Декларираме си един обект от тип стек и го инициализираме като празен стек. И също така си декларираме един флаг, correct brackets, който определя дали в ето е този стринг са правилно организирани самите скобки. Expression, това е нашият стринг, започваме ред по ред да обхождаме, символ по символ, да обхождаме всяко едно символче в него. Като всеки текущ символ го слагаме в тази помощна променлива. Първо трябва да проверим дали е отваряща. Ако е отваряща, ами ще прибавим индексът на тази скобка. В противен случай, ако не е отваряща, но е затваряща и списъкът за момента е празен, не списъкът, стекът е празен, това означава, че ние сме вкарали затваряща скобка, без преди това да сме вкарали отваряща, което означава, че коректността на скобките в нашия израз е грешен. На флагът му даваме стойност false и прекъсваме цикъла, защото вече знаем, че той няма смисъл да продължава, понеже вече сме намерили грешка. Щом обаче се окаже, че броят е различен от 0, в случая 1, примерно, ние изкарваме последният, най-горният елемент и по този начин предно вкараната отваряща скобка просто излиза. И по този начин, колкото отварящи скобки сме сложили, независимо дали между тях има други символи, като числа и математически операции, точно толкова пъти ще минем от тук и ще ги извадим. След това проверката ни е дали стекът ни не е празен. Ако стекът ни е празен, това означава, че сме минали толкова пъти, толкова пъти сме минали през тази операция за махане на отварящите скобки, колкото пъти сме ги сложили. Това означава, че няма да влезем тук и коректността на нашите скобки ще си остане явна. Да го пробваме вече. Според вас, я да го проверим, да го дадам, че не съм проверял. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 5, 1, 2, 3, 4, 5 парещи. 3, 4, 5 затварящи. В правилен ред ли са? Ами изглежда сякаш да. Да го тестваме. Имаме компилационна грешка. Не, някъде другаде. Някъде не съм забрал да си махна един елемент. В стека и в лист. Явно в предния клас не съм си го закоментирал. Ето проблемният метод. Така, този вече не се смята за начало на програмата. На начало на програмата се смята само е този и би трябвало да няма проблем. Така, явно, коректно сме образували този експрешън. Ако искате да го счупим. Естествено. Нека добавим тук те една. Резултата очакваме да бъде false. Ето. Счупени ли са, коректни ли са скобките или не са коректни. Друг начин можем така да се опитам да го счупя, че не си вяра на кода. Затваряща. Тук е затваряща.
Ще се щупи. Хайде, да, ще се щупи. Да. Там ако сложиш затваряш, ще би трябвало да не е коректно. Там със сигурност. Ето това е хубав тестов пример. И с този пример отново показваме, че не се прави локализиране с котките. Някой може да предположи на какво му прилича структурата стек. На какво? Причини, как се нареждат сандвича части. И ти не можеш да вземеш по-долният стек, по-долният сандвич, защото ще събориш горните. Може да вземеш само най-горни. Или пък имам един друг пример, който е малко по-полезен, не го правете, когато имаш огромни трупи дървета, не да дърпаш някой от средата или по-долни, защото най-горното най-вероятно ще изчупи главата. Как знаеш? По трудния начин. Също така, в програмирането се използва стекът за запазване на променливите или паметта, която е отделена за различните методи. В случая, тук, както видяхте и тук, използвайки методът main, тук, имаме методът main. За него в паметта на компютъра, но се отделя да знаем, че е метод main, това му е името, и аргументите. Вътре в него се извиква getElements3, който е друг метод. И той влиза във върха на стека като обект, като своето име и всичките му аргументи. Това е начинът за организиране на stack trace. Той е един stack trace, предполагам сте го регистрирали на предната. Това е когато започнат да се мятат ексепшени в различните нива на вложеност на методите и затова се казва реално stack trace, защото представлява един стек. И това беше реализацията на Microsoft за структурата от данни стек. Това е структурата от данни по пашка. С поведение първият влязъл и първи излиза. FIFO, съкръщението. Добавените елементи се нареждат в края на опашката. Ако вие, примерно, отидете на някой веселителен парк и искате да си купите захарен памук, обаче има голяма опашка, точно това се нарича опашка, и вие седите в края, също така и последен ще си купите захарен памук, защото този, който е първи се наредил на опашката, първи ще бъде обслужен. Отново имаме два начина на реализация, статичен и динамичен. В C# може спокойно да използвате класът Q, който също може вие сами да си определите какъв тип да са елементите, които се запазват в пашката. Този клас е статична имплементация отново, която ползва масив, като масива се преразмерява при необходимост. Тук отново имаме методът peek, както при стека. Само, че за разлика от стека, вече когато слагаме, добавяме елемент по пашката, не се казва push, ами enqueue. Enqueue, да, благодаря ти. Малко ми куца изрушението. Обектът е за го изпращане в края на опашката. Другият елемент, dequeue, по-точно, трябва да се обърквам с чешки език малко. Dequeue на чешки означава благодаря. Dequeue взима елемента от началото на опашката и го премахва, както също така и го връща
за да не се загубили, може да искате да правите нещо него, както в случая. Един от често използваните примери за опашка, когато пращате много документи към принтера да бъдат принтирани. Първият влязъл в опашката документ ще бъде принтиран първи, но докато се принтира на опашката след него могат да се надят 5-6. Те, всеки един от тях се чака реда и следващия, който ще бъде принтиран, е реално този, който е в началото на опашката. Пик, както казаха същия като в стека, clear премахва всички елементи от опашката, а contains проверява дали елемента се съдържа в опашката. И ако се съдържа, искате да го вземете, това означава, че трябва да извадите всички останали преди него. Не е приятно. Да покажем и случаят, който сме взели тук. Да си коментирам отново този main метод. Простичко дени. Така, първо си декларираме инициализиране. Да, щавайте. Аз го виждам, не се забравям, че винаги да не го виждате. Ето е. Visual Studio не спомена, че имам толкова грешка. Така, декорираме си и си създаваме и си инициализираме обект от типа Q, който ще е запазен стрингове. И с методът enqueue добавяме тези стrinгове към опашката. Първият добавен е най-отпред в опашката. Вторият е след него и последният е реално този, който е влязъл и отишъл на края на опашката. Защо ще използвам цикъл while, а не просто цикъл for, който знаем, че се изпълни колкото е каунта на елементите в опашката. Защото при използване на методът DQ, тогава всеки елемент в началото на опашката бива изваден и самия брой на елементи намалява. Когато стане 0, означава, че опашката вече е празна и няма смисъл да продължаваме с изпълнението на този цикъл. Така, докато имаме елементи в нашата опашка, меседжът, този message, това съобщение, за всяка стъпка на цикъл ще получава чакащата най-отпред стойност в опашката и ще изписва. Щом това е има поведението на опашка, този цикъл ще изписва как? От този, който сме вкарали първи ще излезе. Нека да го пробваме. Би трябва да изпише подред message 1, message 2, message 3 и message 4. Ето ги. Както сме ги вкарали в опашката, един след друг са излезли. Това е статичната реализация на опашката, предложена в езика C#. И наближаваме края. Аз накрая трябва да го изчакам, да ми зададете някакви въпроси, ако имате. Нещо ясно? Някакви въпроси? Добре. Кой ще бъде качен, надяваме се, скоро? Вечера. Ти, Гошо? Някакви въпроси? Аз нямам какво да кажа. Повече нямам какво да добавя. Вземем да благодарим вниманието и да приключваме. Чай, че не ти видим. Благодаря за вниманието. Приятна вечер.